Здравейте! В момента е неделя и е време за малко ресет. Изчистих, пуснах пералня, може би се чува, оправих спалнята, измих чиниите и сега е време да си сменим гардероба. И под смяна на гардероба имам предвид, че е време всички летни дрехи да станат зимни дрехи. Аз съм вече с анцук и пуловер, защото ми е студено. И обмислям и гардероба да си пренаредя. Аз започнах, пуснах вече всички летни дрехи за пране, които няма да нося, но сега искам и самия гардероб да подредим, да извадим зимите, да приберем старите. Така че това ще правим за сега. Така. Гардероба е много малък. Тази част е тук. Натам са нещата на Сашо. Тази част насам са моите. Като даже гордо, ето това са само летните дрехи, другото са дебели дрехи. Аз извадих на леглото всички зимни дрехи, които трябва да се вкарат там. Както виждате, в този клип се случват много различни неща. Просто през последните месеци нямах мотивацията реално да направя цял клип, за което наистина съжалявам и се извинявам, но тук в момента си оправяме летния гардероб, тъй като получих странната мотивация да си прибера всички летни дрехи и съответно да извадя всички летни. И се обяснявам, че общо взето повечето неща тук или не съм ги носила, или съм ги носила само един път. В процеса, докато чистих, реших също да направя няколко купчинки. Едната беше неща, които не съм носила, другата беше неща, които ще нося и третата беше неща, които ще даря. Избрах да си изпратя дрехите, които няма да нося във фирма Remix. Исках да пробвам тяхната услуга да си вземеш пакет, той е огромен плик, напълно безплатно и да си изпратиш дрехите, съответно пак напълно безплатно, мисля, че беше. След това те ти правят профил, снимат и дрехите, определят им сумата, ако някои неща не стават, съответно могат да ти ги върнат, а ако не, просто ти ги рециклират. Аз избрах да ми ги рециклират, защото един път съм се отървала тях, няма смисъл да си ги връщам пак и да плащам пари. И след това сумата, която получиш от покупките ти, които хората са закупили, ти се вкарват в виртуалния портфел. Готова съм. Ето го гардероба. Всичките дебели пуловери, блузки, панталони. Някои са на стола, тъй като все още ги нося. Оставих няколко тънки блузки, защото все пак не е още дълбока зима. Това са новите съблекални в новия Premium Flies. Fancy shit. Готина. Да, мега яко е даже. Този фитнес всъщност наистина беше нов и премиум, когато аз отидох. Това може би са кадри от началото на годината, ако не се лъжа, тъй като е още хладничко. Но наистина този фитнес наистина този фитнес е много по-чист, много по-хубав, по-подреден, има повече уреди и най-важното има повече въздух, тъй като във всички други фитнеси се задушаваш. И също, да не пропускам, има прозорци, което е плюс. Long time no see. Как сте, какво правите? Аз съм вкъщи, прибрах се от работа преди малко. Правя леща. Буквално тези дни съм само с готвене и работа. Буквално работя. Прибирам се, готвя, чистя, пера, спя и малко депресиращо. Бих казала. Когато кажеш, че си на 24 и се представяш един уникален живот. Пълен с приключения, с излизане, с разходки, бла-бла-бла. И после започваш работа. 8 часа по цял ден в офис. И малко така откачаш. Да, аз откачам вече. Не знам дали си личи, може би си личи. Започнах да обичам да готвям. Така, не заобичах, но вече не го презирам толкова, колкото преди. И мисля, че започва да ми се получава. Сега за лещата не съм много сигурна. Изглеждат на леща. Да. Здравейте!
Сега в момента много бързам, събота е. Днес ви взимам на втория ми снимачен ден. Така, отново сме в колата. Да казвах, днеска сме на снимачен ден. За втори път ще ходя на снимки днес. Нямам си и на представа къде трябва да отида в момента. Знам, че някъде в Редута. Окей, Редута не ми е познат квартал. Ще се оправим обаче. С мен е трайпода и там отзад. Имам микрофон, телефона е с мен, докато си купя камера. Хинт, че ще си купувам скоро камера. Взела съм пауърбанка, ако случайно не ми стигне батерията. И мисля, че е това. Ще видим как ще протече. Ще ви разкажа по пътя и за първия ми ден как протече. Беше много интересно, честно като запознах се с една много мила и свясна жена. Да, хайде, тръгваме, че ще закъснем. Днес пак сама се включвам. Мина ми втория снимачен ден. Прибирам се сега в къщи и искам да ви поразкажа малко повече за него. Значи тази жена, Сашо, понеже аз съм в една-две групи за фриланс и Сашо следователно, той е в още 10 поне. И като ни хареса нещо, се го препращаме и той преди седмица и малко ми праща един профил на една жена. Една обява на една жена, която си търси човек за YouTube. И аз викам, охо, ето ме, аз съм. И се чух с нея, писах и чух се с нея, харесахме се веднага, тя е много миличка, много е сладка. И се видяхме в мола, там ни беше първата среща. И се разбрахме на следващия ден да отидем в едно ресторанче в центъра на София и да снимам. И там снимахме, мисля, че около 2 часа и го направихме на YouTube клип. Сега няма да го споделям клипа, тъй като си е нейн. Но днес ми беше втория ден, като в момента се намираме в Редута, както казах. Редута на мен ми е доста непозната, малко като друг град се чувствам тук. И сега бяхме в един друг ресторант, който ще му правят ремонт. Снимах цялото място, нали, за before и after. И е доста вълнуващо, бих казала, защото манифестацията работи, наистина. И изведнъж се прехвърляме на университета. Записах магистър човешки ресурси в УНСС и за сега, често казано, съм леко разочарована, но да видим какво ще стане. Здравейте! Днеска сме на работа. За сега съм сама и както винаги ми е студено и затова съм с якенце. Взимам ви днес с мен, за да ви покажа какво правя на работа. Днес е доста лежерно. Имам закуска, райска ябълка, имам кафенце, чакайте. И така, работим. В принцип, докато съм на работа, ако не искам да слушам никого или имам някаква работа, в която трябва да се съсредоточа, но реално не трябва да мисля много, както сега примерно. Превеждам от един документ на друг документ, тъй като правим evaluations в края на годината сме и моята менеджерка е чужденка и затова аз си помагам. Та сега превеждаме от единия файл към другия файл и днеска горе-долу мисля, че то ще ми отнеме почти целия ден, така че да. Исках да кажа, че докато ги правя тия неща, по принцип си пускам подкаст. В момента гледам The Beautiful Twin Sisters подкаст, Shout Out, Ашли, Амбър и Андрю. Техния брат този път също е там и е топа на топа. Вече не знам кой час съм тук и превеждам все още, но си хапвам паничко. Не е homemade, but still. И исках да ви покажа какво гледам. Една жена, Amber Show се казва, чакайте, има сайт с бижута и са уникални. Буквално са мега яки, много нежни и красиви са.
И предполагам, че аз няма да си купя нито едно от тях, но е хубаво така да се... Това, както се казва, window shopping. В момента и аз това правя, само че е скрин шопинг. Да, и са много красиви. И все пак обмислям да си направя подарък за Коледа, но малко вече го направих. Имам нови обувки. Чакайте да ви ги покажа. Тъй като нямах бутуши и си купих тези. Преоткрих сайта без секрет и просто нямаше как да не си взема. Бяха и на намаление. И са много удобнички, са много мекички и се мачват с всичко. Така, продължаваме да превеждаме и там. Едновременно да гледаме бижута, защото why not, и да слушаме подкасти. Приключихме с работа. Отивам да взимам Сашо от работа, за да мога да отидем след това на пазар заедно и падате. Казах, трябва да ни трайпод за колата, аз имах някакъв. Преди време нещо остана и аз го отлепих и остана, той се щупи. Много kinda cool. Доста странно, но така няма да мръдате изобщо и на видите, което е more or less good. Ще ви взема после с меню вкъщи да ви покажа. Коледната ми украса да ви покажа две. Всъщност, ако не сте видели, може да я видите на шопа, който съм качила. Hello! Ето ме пак в моя Адам Сандлър лук. Чакай сега да пуснем коледните лампички. Та-да! И една свещ ще запалим. Упси! Йей! Прането, после трябва да го правим. Отиваме да готвим. Хората ще помислят, че те бия. I don't wanna be in the fucking vlog. Look what you did to me. Гледай. Няу. Те, че се вижда, но... Та-да! Така, оставих готвенето на Сашо. Ще се казвам да почитам той да готви. Много по-добре му се получава колкото на мен. Когато постирам, имам един определен начин, по който постирам. Винаги ще подреждам или бело и след това по-големи неща, или първо по-големи неща и после бело. Не мога да се наравнам правилно подреба, както го всичко в моят живот. Не знам дали виждате, но и отвън има лампички. Много са готини, аз обожавам лампички. Буквално коледното ми дърво не е толкова готино, е много малко, обаче има ли лампички някъде? 6 пис. Hello. Изкъпах си главата, сложих си пижамка. Чакайте да ви покажа. Имам еленче или лошче, не знам точно какво е това. И даже ми се мачват чорапките. Много сладко. Много обичам, когато имам мачващи се неща. Искам да ви покажа какво ползвам в момента за моята кожа. Две най-нови неща имам. Едното е това. Dermalogica, това е Daily Exfoliant, общо взето, но е с ориз. Другото е на The Ordinary Exfoliating Toner. За хидратация, тъй като зимата лицето ми е доста по-сухо, отколкото лятото, си взех на Bioderma. Ето този крем. Това е Smoothing Moisturizing Care и така нататък. Аз имам много неравномерна кожа. Имам предвид, имам много бъмс, ето тук имам една тъпчета в момента и тук и така нататък. И за тях също съм си взела на CeraVe. Това е доста стара опаковка, но на CeraVe. Това е точно за свиване на пори, за минимизиране на несъвършенства. И като някой път си слагам и на Innofarm. Тук има прекалено много марки. На Innofarm. Това е ниацинамид, това много ми действа за пъпките, много добре това и това, заедно с това, топ, наистина топ. И това е хиалуронова киселина за хидратация, просто така. Брото, чувствате
7:20. Облякох се и се завих, тъй като много ме стоя все още. В момента започваме да се гримираме. И след това тръгваме за работа. Готова съм. Нагримирах се. Чакам време да стане да тръгнам за работа. И потеглям. Искам да ви покажа новата ми коса. Тя не е прическа, по-скоро е боя. Не знам дали се вижда много, защото и бекграунда е много оранжев. Но бях по-руса, нали, в крайчетата. Сега е малко по-кафяво. И като че ли трябва, нали, да се селива малко по-светло кафява и прилива една идея по-добре. Не знам дали ми харесва или не. Харесва ми, че е по-светла, но пък и не е точно това, което аз искам. Да се направя пак моя си цвят, който е реално тук в корените ми, или да се направя по-светла. Значи едното е или да съм по-руса, или да съм си моя цвят. Какво ще кажете? Здравейте! Иска да ви покажа също така коледния ми подарък от Сашо. Тъй като решихме да си дадем подаръците малко по-рано, аз му купих едни обувки като боти. Той ми казва батуши, не са батуши, боти са. Той на мен ми подари масаж. Като бях на тибетски масаж, това беше уникално. Първо ме намазаха с билки. След това с топли камъни ми сложиха навсякъде. Беше уникално пак. След това ми направиха ионно пречистване на енергията. Това също беше много добре. Малко странно. Общо си слагаш краката в един леген с нещо като бързовар по средата и ти пречиства енергията. И хора, от това нещо излезе е толкова черно и е така един пръст бяло отдолу, някаква слузи, аз бях като. А жената до мен нямаше тази бяла слуз, имаше само това черното и те ми казаха, че това черното е нормално, но тази бялата слуз не била нормална. Някакви неща в организма имам, дето трябва да ги изкарам от себе си. Но да, препоръчвам да отидете на тибетски масаж. Бих отишла пак. Беше много добре. И също искам да ви благодаря, че гледахте. Пожелавам ви весели празници и до нови срещи. Нека видим 2026 какво ще ни донесе. Чао!